в това видео ще правя фотошоп и дано никой да не ми се смее, защото го правя за първи път. Така, дами и господа, време започваме да се смеете. Въобще нямам идея как се работи с фотошоп. Не, какво правя в дяволята? Не. А каквото... Добре, дами и господа, нямам представа какво правя в момента. Въобще си нямам представа какво правя. Какво правя по дяволата? Как се работи с фотошоп изобщо? Какво правя? Чакайте. Как ще стане? Сериозно ли? Да. Как се работи с фотошоп по дяволите? Чакайте. Яс. Какво правя? Аз даже не знам какво правя. Какво направи? О, да. Ще направя малко спейтарче. Такова. Таковка. Чакайте да искам таковка. Добре, сега как да нарисувам човек? Това не е най-любопитният въпрос. Малко инструментите към мене. Малко маничко да ги преместа. Така. Какво правя по дяволата? По дяволата къде отиде това? О май гад. Вижте, аз не знам какво правя, дами и господа. Какво в дяволите направих? Това е за цвета. Ще го направя в... Искам да направя синьо. Да, такова. Сега. What the fuck? Къде си казва как ще рисувам? Глава. Тото по цялата глава се оформи. Нямай какво правя. Сега ще ти кажа. Аз даже не знам какво правя, дами и господа. Не знам, дори съм затворил. Това беше... Чайте, ще започва от начало. Пак съм тук и този път не знам какво е това, но ще се опитам да нарисувам нещо. В манико това е. Как да нарисувам нещо? Искам да нарисувам кръпче, някакво такова. Да си направя спитърта, но аз не знам как. Не! Аниматив, пейтинг, чата. Нещо. Не. Не! Чата. Какво трябва да направя, за да го направя пейтинг? Аз смисъл да правя това 3D. Това е Paint. Paint за Painting. Добре, време да рисуваме трава. Добре, нямам си представя от кой да започваме, дами и господа. What the fuck? Затова си мисля, че ще е в един момент.
Как се рисува с това нещо по дяволята? По-добре да бях се стеглил нещо, онова там, как му беше името, не ми помня. Даже не знам какво правя. О май гад, как се рисува с тази глупост? В чай аз как да рисувам, не? What the fuck? Господа, аз някой знае как рисува. Моля, да ме научи. Защото ако някой знае да пише на скайпа, аз ще го сложа в описанието. Но да видим, господа, как се рисува? Защо всички ми заключени? Не. Чай мисля, че се рисува с това, не. Чай мисля, че се рисува така. Според мен нека първо да направим тапет. Това е. Не тежко такива. Значи, не че смисъл да направя така. Ще гледам клипове как се работи с Paint, какво нататък. Но за сега това ще е видео, ще се науча да ни се смеете. Това беше от мен, чао!